Вие сте с предаването Бизнес Чарт на телевизия България On Air. Днес ще ви представим втората част от проекта ни, посветен на най-известния каталог за скъпи подаръци. Продукти за милиони долари, предназначени за милиардери. Това можете да откриете на страниците на легендарния Christmas Book, за който всички богати хора по света знаят. Бранд символът на този каталог е пеперудата, а компанията, която го издава, е небезизвестната Neiman Marcus. Вие гледате телевизия България On Air. Представяме ви чарт на най-скъпите подаръци. Тези, които дори милионерите не могат да си позволят. Те са само за милиардери. Компанията, представяща световния каталог на най-скъпите подаръци, има за свой символ пеперудата. И по тази причина можем да видим знака на много от предметите. Бизнес-стратегията на фирмата Neiman Marcus е да обявява всяка година конкурс за идейни VIP-подаръци. След това екипът на компанията селектира по-любопитните предложения. Свързва се с фирмите, които са ги изпратили. Продуктите, които се включват в знаменития каталог, са уникални и са произведени в лимитирано количество само за каталога и читателите му. И така, на 10-та позиция се подреждат бижутата. Това е хитът на Коледа 2012-та. Обици, гердани, колиета, пръстени и още обувки от скъпоценности, чанти, копчета с втъкани в тях камъни и други елементи. Лично фешън директорът на Neiman Marcus ни представи по-любопитните предложения и някои модни съвети, които ще послужат на бизнес дамите в оформяне на техния празничен стил. На 9-то място се ситуира един странен артистичен подарък за ценителите на изкуството. Срещу скромната сума от 30 000 долара, купувачът придобива правото да се появи на сцената на великолепния бродуейски мюзикъл «Ани». На 8-ма позиция в чарта на най-скъпите коледни подаръци за 2012 година, събрани в легендарния Neiman Marcus Christmas Book, се подрежда една картина за стена, която обаче, за разлика от останалите, които висят в дома ви, води свой собствен живот. За маняците на аркадните видеоигри е поредното 7-мо място в чарта на България On Air. И така, това е перфектната играчка за един пораснал милиардер. И така, на 6-то място ви представихме едно уникално изобретение, което позволява на притежателя си да лети 10 метра над водата и да се гмурка на 9 метра дълбочина. Свобода, която никой досега не е предлагал на пазара. Тази играчка за милиардери се нарича Jet Leaf и струва 99 500 долара. Ако великолепното съоръжение за летене и гмуркане струва 99 500 долара, то за още 500 или общо за 100 000 долара можете да се здобиете с VIP-курник. Това не е шега. Бизнесмените, любители на кънтри стилът и животните, могат да инвестират тази немалка сума за един подарък от каталога на Neiman Marcus. Този
Този курник, в който може да се разполага петелът, ако сте избрали такъв за домашно животно, е вдъхновен като архитектура от Версайския дворец. Води се за най-скъпата къща за кокошки и петли, създавана някога. Поръчково направеното имение е на няколко етажа и подобно на истински дом има няколко зони. Зона за спане, зона за мътене, нещо като хол и приемна за гости, ако те са от човешки произход. Във въпросната приемна можете да изчакате домашният ви любимец да ви обърне внимание, като междувременно прочетете някоя книга от импровизираната библиотека. Както известно, от всяка ви покупка процент отива за благотворителност. Така и приходите при поръчка на този артикул от коледния каталог ще бъдат отделени 3% за неправителствената организация The American Livestock Breeds Conservancy. Собственичката на компанията, предлагаща този ви подарък, Светлана Саймън, споделя. Все повече хора искат да имат собствени ферми, но нямат място в дворовете си или се притесняват от неестетическия начин на гледане на животни. Затова, когато Ниман Маркъс ни даде зелена светлина за проекта, ние разработихме къща за кокошки, която да е красива, да не изисква място и да позволява да ги гледате лесно, без да имате познания по фермерство. Вдъхновихме се от палатите на Версай и от Мария Антуанета, която е първата аристократка в света, която е имала фермерството за свое хобби. Някои от текстрите са пространства, където да общувате с птиците. Красива врата с приемна, цветна градина. Всеки, който си поръча този продукт, ще получи бонус – безплатна консултация лично от мен. Птиците, които ще населяват закупената от вас ферма, не са обикновени кокошки. Те снасят само 2-3 пъти седмично, за разлика от комерциалните кокошки, които дават яйце на всеки 12 часа. Яйцата обаче са много по-вкусни и по-големи. Те са яйца от щастливи кокошки. Организацията, която получава $3000 от мен за всеки закупен подарък, се грижи за подобряване условията, в които живеят птиците днес в птицефермите. Любителите на уискито сега ще могат да пътуват на уиски и винени ваканции със собствен уиски Уди Tailgate Trailer, или с други думи, собствена специализирана каравана. Тя е по дизайн на знаменития брат Форд. Караваната предлага екзотичен интериор, изработен само от естествени материали – кожа и дърво. Именно този продукт, ситуиран в каталога за Коледа 2012 на Ниман Маркъс, се ситуира на четвърта позиция в чарта на България On Air. И така, всичко тук е ръчна изработка, а съвременните удобства са последен модел – саунд система, телевизор с плосък екран и конзола за видеоигри. Компанията, която предлага този VIP подарък, е известна в бизнеса с уиски и обещава специален комплимент за всеки закупил въпросния подарък. Бутилка уиски от преди век с подписа на основателя на фирмата Том Булият, както и безплатно едногодишно снабдяване с уиски. Ако имате излишни едни $150,000, можете да зарадвате половинката си с това комфортно и уникално творение. I'm John Davis, owner, Аз съм Джон Дейвис, собственик на Sovateers Camps и в момента изработвам лично специална парти каравана за бърбан събития. Опитвам се да почерпя идеи от бизнесът с бърбан, в който компанията поръчител има сериозни позиции, за да изработя този уникален подарък. Аз съм Ред Форд, интериорен дизайнер, базиран в Ню Йорк. Роден съм на юг и именно от детството си черпя вдъхновение в своята работа. Като малък съм имал много често досег с този мобилен стил на живот. Често със семейството ми сме излизали на къмпинг и от дете имам впечатление какво е необходимо за къмпингуващите. Тук, например, съм проектирал пространство в изваждаща се голяма бар маса, в което слагам изкуствен лед за уискито. Нашият бранд има дълга история и аз се опитах да я вплета в дизайна на тази каравана. Използвал съм за изработката много дъб, тъй като именно от това са направени бъчвите за съхранение на бърбан. Искаше ми се караваната да ухае на бърбан, мирис, който идва от дървото, от което са направени бъчвите. Всеки проект, по който работим, е специален. Той е продиктуван от изискванията на определената фирма-поръчител.
този случай сме обединени три компании. Ние като производители на караваната, фирмата производител на бърбън и уиски, която е поръчител на проекта, и Ниман Маркъс, за чието селективно колекционерско издание на коледния каталог произвеждаме този продукт. Nothing plastics going into this camper. Ето защо сме решили да подчертаем в дизайна и духа на природата, да се върнем към старите времена. В караваната няма никаква пластмаса, никакви изкуствени материали. Цветовете, които сме използвали, са цветовете на бърбана. Забъркали сме боята с много внимание и старание. Кожата за интериора е тъмнокафява и сме я използвали и за някои екстериорни елементи. Отново сме се старали цвета да бъде сходен с този на уискито. Получи се една прекрасна, ръчно изработена парти каравана, която отдава чест на бизнеса с уиски. Че стигнахме до почетната стълбица на класацията за най-скъпите подаръци от известния коледен каталог за милиардери на Ниман Маркъс. Тук виждаме не продукт, а услуга. Вечеря за 10 души. А компанията, която предлага това удоволствие, срещу скромната в кавички сума от $250,000, е лидер в производството на текила и е сочена за производител на най-луксозната текила в света. И така, гастрономическия подарък включва най-добрите и известни готвачи в света, които ще пристигнат у вас на крак, за да сътворят чудеса и да ви накарат да опитате вкусове, които не сте и подозирали, че съществуват. Вие и гостите ви ще сте смаяни от таланта на шефове Даниел Боулуд, Томас Келер, Джереми Бокус и Ричард Розендейл. Специално издание на автомобилът Макларан за Ниман Маркъс е на втора позиция в класацията за най-скъпите подаръци в каталога за тази година. Колата се води 2013 Макларан 12 C Spider. От това лимитирано издание са изработени само 12 бройки. Изцяло поръчкови и уникални коли. Вулканично червен цвят за екстериора и салон от черна кожа придават на шофирането лукс и разкош. Допълнително към този подарък фирмата е включила и бонус – VIP пътуване за двама до Англия с престой в Лондон. Също така и луксозна частна визита на наскоро отворилия шоурум на компанията – Technology Center, както и вечеря с директора на Макларан – Рон Денис. We innovate. We design. We inspire. Цената на великолепния автомобил е $354,000. Ако обаче някой от зрителите на България On Air сега си прави сметка да си направи един такъв подарък за новата година, трябва да ви предупредим, че в първите 12 часа след обявяването на каталога, колите са били буквално разграбени. Явно бизнесмените проявяват по-голям интерес към луксозните возила, отколкото към VIP-курник в стил Версай, който също е на челните места в каталога. До сега в чарта на най-скъпите подаръци на тази година видяхте. За $100,000 можете да се здобиете с VIP-курник. Бизнесмените любители на кънтри стилът и животните могат да инвестират тази немалка сума за един подарък от каталога на Ниман Маркъс.
Любителите на уискито сега ще могат да пътуват на уиски и винени ваканции със собствен уиски Уди Tailgate Trailer, или с други думи, собствена специализирана каравана. Тя е по дизайн на знаменития брат Форд. Караваната предлага екзотичен интериор, изработен само от естествени материали – кожа и дърво. Вечеря за 10 души. И така, гастрономическия подарък включва най-добрите и известни готвачи в света, които ще пристигнат у вас на крак, за да сътворят чудеса и да ви накарат да опитате вкусове, които не сте и подозирали, че съществуват. Специално издание на автомобилът Макларан, заниман Маркъс, е на втора позиция в класацията за най-скъпите подаръци в каталога за тази година. Колата се води 2013 Макларан 12 Sea Spider. От това лимитирано издание са изработени само 12 бройки. Номер едно в днешния чарт е едно ювелирно изделие, което има непреходна стойност. То ще удържи на натиска на времето и в преносния, и в прекия смисъл на тази дума. Това са тези уникално красиви арт-часовници. Ръчните часовници Poetic Wish или Поетично желание са с цена от 1 милион и 90 хиляди всеки. Те са в сектора His and Her Gifts и имат разновидност за мъже и жени. Марката на ювелирните изделия е Van Cleef и Arpels. Една приказка за намерена и впоследствие изгубена любов е вдъхновила създателите на тези часовници. Според дизайнерите на бранда, те са подходящи за звездни двойки, като Jay-Z и Бионсе, например. Двойката е известна с това, че предпочита тематични подаръци, които ги свързват. Мариса Нира, генерален менеджер в Van Cleef & Arpels, разказва, че приказката, на която са посветени великолепните часовници, е за момиче и момче. След като се влюбват, те биват разделени от зла вещица и запратени в различни епохи и различни краища на света. Двамата влюбени обаче успяват да преодолеят времето и пространството, за да бъдат отново заедно един до друг. Купувачите на тези часовници ще получат още като подарък билет бизнес-класа до Париж и Женева, както и тур из бутиците, ателиетата и работилниците на фирмата Van Cleef & Arpels. Това бяха най-скъпите подаръци за Коледа 2012, представени от предаването за класации Чарт на телевизия България On Air. Останете във вашия бизнес свят с нашата програма. Не сменяйте канала. We'll be right back.